Сигурен съм, че сте тук, защото искате да се впуснете в света на мрака. Страшните истории са доста интересен пример за това, но когато те са по действителен случай, успяват да привлекат много повече от нашето внимание и интерес. Абонирайте се за канала и харесайте видеото. Така ми помагате супер много. А сега, нека изслушаме историите, които съм ви подготвил. История номер 3. Убийство в къщата с брадва. Къщата за убийства с брадва в Вилиска, Айова е добре позната туристическа атракция, както за ловците на призраци, така и за любителите на ужасите. Мястото на зловещо неразкрито убийство от 1912 година, при което черепите на 6 деца и 2 възрастни бяха напълно счупени от брадвата на неизвестен извършител. Беше закупена през 1994 година, възстановена в състоянието си от 1912 и превърната в туристическа дестинация. Струва $428 на нощ, за да останете в стария обитаван от духове дом, където посетителите винаги съобщават за странни паранормални преживявания, като видение на мъж с брадва, който броди с коридорите, или слабите детски писъци. Но през ноември 2014 година преследването става все по-мрачен обрат. Робърт Стивън Лауърсен от Райнлендър беше на редовно развлекателно паранормално посещение с приятели, когато се случи истинският ужас. Неговите спътници го намериха намушкан в гърдите. Очевидно, това е било самонараняване. Извикаха 911 и Лауърсен беше отведен в близката болница, преди да бъде откаран с хеликоптер в медицинския център на университета Крейтън в Омаха. Офисът на шерифа на окръг Монтгомъри каза, че Лауърсен е претърпял самонараняване около 12:45 сутринта, което е приблизително по същото време, когато през 1912 година са започнали убийствата с брадва в къщата. Лауърсен се възстанови от нараняванията си, но никога не е говорил публично за случилото се онзи ден. За Марта Лин, собственичката на дома, инцидентът беше много разстроен. Това е публичност, но не е точно онази публичност, която искате да имате. Не искам хората да си мислят, че когато дойдат в къщата за убийства на брадва в Велиска, ще се случи нещо, което ще ги накара да направят нещо подобно. Къщата остава отворена за туристически помещения и нощувки дори и до днес. История номер 2. Обитаваната от духове кукла. Когато мислите за обитавани от духове кукли, най-вероятно в съзнанието ви изниква зловещия стар викториански порцелан. И все пак не се чувствайте прекалено комфортно около детските играчки, като куклата на Дисни Frozen Елса, която беше подарена за Коледа през 2013 година в района на Хюстън. Влезе в заглавията по-рано тази година, като изглеждаше, че е обитавана от духове. Куклата цитираше фрази от филма Замръзналото кралство и пееше Let it go при натискане на бутон на обърлицата. В продължение на 2 години го правеше на английски, казала майката на Емили Матонио. През 2015 година започна да прави същото, редувайки испански и английски. Нямаше бутон, който да ги промени, беше просто случайно. Семейството притежава куклата повече от 6 години и никога не е сменяла батериите й. Майката казва, че куклата произволно ще започне да говори и пее, дори когато превключат и я изключат. Семейството реши да изхвърли страховитата кукла през декември 2019 година. Седмици по-късно я намериха на пейка в хола си. Децата настояваха,
че не са го оставили там, защото не биха копали в боклука навън заради някаква си кукла. В този момент Елза престана да пее изцяло английската версия на Let It Go, като говореше само на испански, както и беше нагласена. След това семейството събрало сутрин странната кукла в 2 чувала и я поставило на дъното на боклука си, който бил изнесен в деня за събиране на боклука. Малко след това отишли на пътешествие, но когато се върнали, Елза също се върнала и чакала в задния двор на дома им. Накрая семейството изпратило Елза до семейен приятел в Минесота, който залепил призрачната кукла към предната броня на камиона си. От тогава изглежда, че все още не се е върнала в Хюстън. История номер 1. Смъртоносен екзорсизъм. През август 2016 година в Северен Лондон 26-годишният Кенеди Ифе започва да се държи странно и агресивно след болка в гърлото. Съобщава се, че той ухапал баща си, заплашил да отреже собствения си пенис и се е оплакал от питон или змия вътре в него, преди семейството му да го притисне към леглото с кабелни връзки и прекомерна сила. След това семейството се зае да се опита да го изсипва Кенеди чрез задържане и молитви през следващите 3 дни. Са казали точно така на съда, а брат на Колин Ифе каза на полицията: ясно е, че това нещо беше в него. Това, което вярвахме, че е демон, защото не беше естествено. Очевидно се опитваше да го убие. Трябваше да го ограничим сами. Беше ясно, че ако не го направим, той можеше да се опита да нарани хора в нашето семейство. Кенеди Ифе е бил вързан за леглото си в продължение на 3 дни без медицинска помощ, когато брат му се обадил на служебните за спешна помощ, обяснявайки, че Кенеди Ифе се оплаква от дехидратация. Той изглежда е развил проблеми с дишането и е обявен за мъртъв в 10:17 сутринта. Докато полицията е била в къщата, Колин Ифе е направил опит за възкресение, като е пеел и се е молил за господин Ифе. Всичките 7 членове на семейството на Кенеди Ифе бяха обвинени в непредумишлено убийство, фалшиво лишаване от свобода и причиняване на допускане на смъртта на уязвим възрастен. Аутопсия разкри над 60 рани, включително възможно ухапване по тялото на Кенеди Ифе, а баща му, Кенет Ифе, заедно с 4 от братята му, също претърпяха наранявания. Кенет Ифе каза на съдебните заседатели, че е наредил на синовете си да поемат смени и да използват непреодолима сила, но отрече свързани с култове, окулни и тайни общества, да е имало каквато и да е роля в смъртта. След 4-дневното обсъждане на съдебните заседатели, всичките 7 членове на семейството бяха освободени от обвинения на 14 март 2019.